има хиляда начини, по които да ги откажат или да ги накарат след това да съжаляват, че са подкрепили алтернативна кандидатура за председател на ВФС, което не е единствена и така най-важна задача в нашата инициатива. Казвам нашата, защото много хора ми се обадиха, включително от Пловдив, така най-известните футболни деятели, бивши футболисти, ветерани, които поискаха да дойдат днес, но аз считах за необходимо този широк формат да го оставим за другата седмица, когато сме предвидили среща в, пак в София, на която да се изясним кои са кандидатурите, какво търсим ни от така радикалната промяна в администрацията на БФС и защо тези хора, всичките са недоволни от това 8-9 годишно управление. Говоря за оперативното управление, тъй като далеч съм от мисълта, че Иван Славков носи някоя персонална голяма вина за това, че хората под него в продължение на 4-5 години работиха много-много активно за унищожаване на футбола, школите, материалната база, скъсване на всякакви взаимоотношения на в сдружението между малките и големите клубове, взаимоотношенията с държавата, с общините, които са немислими. Няма такава страна в света, която да развива футбол без държава и без общини. И това предполагам всички сте го разбрали. Какво влагам, поне аз и моите приятели и колеги, които и по телефоните, и в лични срещи ми потвърдиха, че сме на една барикада. Какво влагаме в думата чист и честен футбол? Много ясно, че ако българският футбол се движи в комбинация от 7-8 матча, които излъчват временния водач и които всички отбори са доволни преди да дойдат на определен стадион в София, или пък уникални бузи с извинения, които виждате в Варна или в Петрич или така нататък, не водят до никакво сериозно разследване или един от авторитетните съдии, независимо каква грешка или какво е направил преди 3-4 години, застане и ви каже, че поръчките за определени съдийски в кавички мачове идват не от само от Боря Александров, а идват от по-високо. Кое е по-високото? Това чакаме от прокуратурата. Това чакаме от държавата. Това е нейна функция. Нашата функция е ни да сме с отворени очи и да казваме, че това нещо унищожава футбола. Съдийските поръчки, уговорените мачове унищожават футбола и го оставят стадиона празен. И не е виновен Канал 3 или Меридиан матч или Нова телевизия или някоя друга медия или 24 часа, а е виновна фактическата обстановка. Те е уговорени мачове, боза с извинение, която ще изгони последните любители на футбола и ще ги накара да гледат само английски мачове. Не, че и там няма такива неща, но не са толкова явни и толкова груби. Честен означава, че не може да се фаворизират силните на деня, дали са от Сливен, дали са от Петрич, дали са от София, за сметка на клубове, които просто се смазват. И най-толерираните изведнъж излизат най-големите театрали и почват да казват: ей, как един матч ни дадаха един тъч в наша полза. И това според тях е обяснението за това, че те играят в дълга комбинация от уговорени матчи. Честно е, когато детско-юнорския футбол не получава 1 милион толкова, колкото получава фирмата посредник на година от телевизионните права. Честно е, като подписваш един договор с национален селекционер, той да е съгласуван в консенсус с цялото сдружение, защото ползваш неговите пари. Не можеш да подпишеш договор за 30 или 40 хиляди лева заплата в държава, в която
Заплатите са от порядъка на 1500-2000 лева, или пък най-високата заплата в футбола е 10-12 хиляди лева и то на футболисти звезди, които са привлечени от чужбина. Няма как тренера да взема 3-4 хиляди. И ти да плащаш неустойки. Кой ти е дал право да подписваш неустойки? Каква е гаранцията, че ти не си делил с тренера до сега това възнаграждение? Това означава чест. Честно е, че не може действително в период на 7-8 години ти да не отделяш абсолютно никакви средства от телевизионните права, не само на А група. Говорим и за Б и за В групите. В групите какво? Те умират. Край. Тях сме ги забравили. При условие, че всички клубове в А група ползват футболисти в една квота от 20-30%, които допреди една година или две години са играли в В групите. Не може ти да разпределиш за 7-8 години да договаряш 600 000 долара и изведнъж тая година цъфнахме и вързахме 5 милиона. Тая разлика къде е изчезвала в порядка на 7-8 години? Ние знаем къде е изчезвала. Тези, които сме тук, знаем. Предполагам и много от вас знаят къде е изчезваш. В чии джобови. Те хора управляват това сдружение последните 7-8 години. Дали като председатели, президенти или като вице-президенти, те носят голямата отговорност и за националния отбор. В момента нямаме национален отбор. Нашите големите футболисти не искат да идват въобще да играят националния отбор. И защо да играят? Един от тях ми казва, ние с 15 защитника ли ще играем срещу Грузия? И се прави хората. Не може да кажеш, ми те тези футболисти смениха 4 треньори. И как те ще ги смениха? Просто ви, за да фаворизирате вашите приятели, познати, близки, съдружници, решихте, че целият отбор от 94-та година може да го назначим отгоре надолу, даже и за президент, и за премьер в държавата, пример. И това ще е гаранция за успех в футбол. И успехът е страшен. Школите са сринати, националният отбор го няма, клубовите, който не слуша, получава шамари или директно го изключват от сдружението. Това са намислили сега да направят втора точка на конгреса. Тие, които сме инакомислещи и сме противници на тая система, просто да не изключат от сдружението, да не извадат от възможността да си кажем мнението и да гласуваме, да участваме в работата. Като сме решили да покажем някаква алтернатива. Знам, че основният въпрос, който ви интересува е дали нашия общ познат, приятел, колега Васил Бошков ще бъде